И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Преди да представя моите първи гости тук в студиото, набързо най-новото разпределение в парламента, направено за нас от Тренд, на база 93% преброени протоколи. ГЕРБ с 66 депутати. Продължаваме промяната Демократична България с 37, Възраждане 34, ДПС Ново начало 27, БСП 19, Алианс за права и свободи 18, Има такъв народ 17 и МЕЧ, новата формация 12, Величие 10 депутати. Това е, пак казвам, според социологическа агенция Тренд, разпределението на мандатите при 93% обработени протоколи. Доцент Мира Радева и Иво Танев са тук при мен. Здравейте, мили гости. Радвам се, че сте тук. И точно вие, защото сте усмихнати, музикални. Освен това, запяхте ми една песен преди малко. Вероятно. Да откриваме? Давай! Седем пъти молих се на Бога, седем пъти в дявола се вричах, седем пъти дурните аз тичах и нищо не настана. Така ли сега човека с по-голям опит, колко е по-решителен? Доцент Радева, вие тогава започнете обаче анализа. Ще стане ли нещо, ако хвана последния рефрен на господин Танев? Ами хубаво нещо са първо да кажа артистичните хора, защото насят цвят. Да, защото е откровенно казано доскоча ми. Отнеха ми празника. За мен изборите толкова много години са били празник, са били вълнение, са били емоция. За първи път мога да кажа, че изпитвах огромно отекчение, но все пак да кажа нещо професионално, поздравявам колегите. В тази тежка ситуация толкова адекватно прогнозиране доказва силата на нашите методи. Защото имаше много голяма неяснота, много голяма неопределеност, включително с тези две партии, които са на опашката, с този така наречен контролиран или корпоративен, какъвто щете. Не е правилно да го наричаме купен. Да ви кажа, все повече мисля, че грешим в тая посока. Ами, защото като ти дават тенденцията... Пари, да гласуваш за конкретен човек. Не, тук не става дума за пари. Според мен става дума за нещо друго. Става дума на сфери на влияние. Значи, в момента... Тоест, какво контролирам по-скоро? Ами, не може дори да се нарече контролиран. Значи, хората искат техните места да просперират. И в този смисъл съвсем директно имаше интервюта такива, аз гледах, които казват, ами кмета ще ми каже. Идва от Турция, не знае за кого да гласува, но как кмета ще ми каже. Защо кмета? Защото кмета най-добре познава от какво се нуждае тази община. Е, ма ние сега почваме пък да оправдаваме и да показваме, олицетворяваме за нещо добро, някой да ми каже за кого да гласувам. Виж, хора, така нареченото цензурирано електорално избирателно право, то е първо, така да се каже, първото съществуване на демокрацията през средните векове. Когато избрани, защото цензурирани, са само хора с определен статус, обществен статус. Това са били по-богатите, така, по-влиятелните. Добре. Така, те са избирали кой да ги представлява в съвета при краля. Така че това е първоисточника на съвременната пряка. Сега? Вота не е. Трябва да разбираме, че различните общности се намират на различна степен на развитие. Да. И не можеш да очакваш от всеки един човек да е собственик на гласа си. Всеки разберете, че това са степени на развитие. Продаването на гласа също е престъпление. Но това продаване ли е, когато ти просто питаш по-влиятелни и по-информирани? Ами говорихме много не през по време на кампанията. Казвам, че спецакции е... на тръшкани, вкарани в ареста, тарифи за глас много от 100 до 500 лева. Първото дело от 2014 година приключи сега. Това е изумително. 10 години по-късно. Да. Но понеже се така влязохме в друга тема, оптимист ли си, Иво, за това, че сега ще имаме парламент след малко? Искам доцент Радева да разсъждава над това колко е фрагментиран и колко фрагментиран се очертава да бъде парламент. Това тръгнах тази посока. Тя хубаво поздрави колегите, свършили си работа, обаче мен повече ме вълнува. Аджеба, те колегите няма да управляват България, ще управляват тези, за които гласувахме. И да видим как ще се получат нещата. Сега, аз оптимист съм и все си мисля, че като че ли този път ще има правителство,
дори така мисля как ще се структурира това правителство. Въпросът е колко ще издържи и дали ще издържи да има пълен мандат и да отидем на избори след 4 години. От твоите уста, Божи. Първоначално виждаме едно правителство сформирано между три. Ако ме питаш, нали, какво виждам аз. Разбира се, че те питам. Да. Не казвам, че ще стане така. Съответно, с най-много спечелени гласове са ГЕРБ. Аз съм сигурен, че при тях ще се присъедини Делян Пейски, неговата формация. Сигурен ДПС. Почти съм сигурен. Ама ако той се присъедини ППДБ, мисля, че и ППДБ ще се присъединят към това нещо. Виж сега, отказват. Много е важно кой е пил мазно кафе. Или при кого. Ние това не знаем. Много е важно, така за го по най-мекия начин. Ако не ме разбирате, мога да го кажа и по... Не, че не съм сигурна какво ще кажеш. Не, аз няма да изтърся някаква глупост за някой, кой държи да за топки и така нататък, но ще казвам само, ние сме по-артистични. Сега да си изразим и по-книжовни. Аз казвам, че не се знае кой, кога и как е пил мазно кафе. Разбрах. При кой. Големия проблем на тази конфигурация се нарича главен прокурор. Избора на главния прокурор. Тук ми се струва, че е много голяма кризата, защото очевидно Делян Пеевски държи за Сарафов, нали така се казваше? Съжалявам. Борислав Сарафов. Да. Борислав Сарафов, а пък ППДП ужасно не го искат. И другия проблем, който аз лично виждам, без да съм толкова, нали, навътре в тия неща, според мен ППДБ не могат да преглътнат реално срива си. Реално това, че те не успяха да убедят българското общество, за тях те са много високомерни, да не кажа арогантни, и изключително трудно им е, че след като така унижиха Бойко Борисов и ГЕРБ, той продължава да бъде водещ във всички тези избори. И това, че те не могат да се примирят с този факт, а в крайна сметка и с избирателите, това според мен ще ги постави. И това чух аз в тяхното първо изявление. Отговорността каза на тена Бойко Борисов. Да видим да. Той дали ще тоест, те заеха позицията, ами да си се оправят там. След като нас не ни харесват, ние няма да участваме. Аз смятам, че много неизяснен е потенциала на малките формации накрая. Много неясен играч е Радостин Василев, лидера на Меч. Да не го объркам с някой друг на формация Меч. Това ли е изненадата на тези избори? Не, между не е изненада, защото те бяха на ръба. Да, те бяха на ръба и социолозите казваха, не можем да кажем със сигурност, което е логично. Различното е това, че Пеевски вече е самостоятелен играч, не е в един отбор. Всъщност, ако трябва да задам въпроса, той би бил коя за вас е най-интересна с сюжетна линия и развръзка, която получихме на тези избори. Ти казваш Делян Пеевски, който вече е самостоятелен политически субект. Да. Сина обезглави бащата, според мен. За мен да, тук пролича също, че Ахмед Доган през всичките години е бил доста надценяван. Аз, това е лично мое мнение, силно надценяван през всичките тези години. И то, медиите имат заслуга на това нещо, там много е залагано, много е финансирано, за да се изгради един ореол. Всъщност, сега показва точно това нещо си дойде. Силно, всъщност, който меч вади, от меч умира, както се казва. Да. Ако си спомним изказванията на Доган, да, на Доган, изказванията, че за обръчите във властта, че да, той беше държи ключа. Да. Той беше арогантен, той беше нагъл, той просто премина психологическата граница. Само забравил се беше. Абсолютно. Да. И в крайна сметка точно това му изигра лошата шега. Той все едно, че показа на Делян Пеевски какво трябва какво да прави. Да, какво да, да. Трябва да прави. Затова казвам, че благодарение и на мен, да. Това не е единственият случай в историята, когато
просто по-младия взема връх със същите методи. Сега коя от двете фракции... Майстор обаче... си намери майстора, казано простичко, да. И всеки майстор се намира майстора. Коя от двете фракции сега на Движението за права и свободи ще бъде ключова на балансьора, на онова поведение, на което ще се разчита в важни законодателни инициативи? Те винаги са били според мен, извън управлението, но много близо до него в този, който разпределя. Моменти. Вече, мисля, че разпределителът е друг. Разпределителът е... Вижте какво се различно. Случва в Кърджали. Кърджали да. Е най-емблематично в това отношение, защото там съотношенията е... Четири пъти по-висок резултат за ДПС ново начало. Толкова категоричен беше знака. Нас не интересува кмета какво ще ми каже. Реално чух и Мехмед Дикме тая сутрин, той казва, това е вот, това е избора на кметовете. И сега, тук специално по места, е много важно дали Дилян Пеевски ще продължи да изглежда този ресурс за обновление на турските региони. Защото пък аз като човек, който много ходи из страната пешеходно, и включително тази година бях много из Родопите. Правих Е8, което е Рила Родопи. Значи трябва да кажа, че тук община Руен, източна Стара планина, винаги съм казвала, че е любимото ми място в България. Просто защото виждам България от моето детство и там също се усещаше, как да кажа, духа на българските турци да обновяват регионите си. Но сега същото мога да кажа и за Родопите. Много е направено, много добре изглеждат общините. Бях в един хотел... Тоест, по-скоро това е вота на кметовете. Да, защото те получават финансиране, а реално те подкрепят доста... Делян Пеевски ново начало. Очевидно в по-голяма степен. Много се говори така, ще го кажа, много се говори, че няма значение кои ще са. Пеевски ще управлява чрез други хора. Тоест, който и да влезе, както и да се направи правителството, Пеевски ще управлява през тези, които виждаме отпред. А сега има... Но Пеевски има друга особеност, чисто личностова. Докато Ахмед Доган беше един човек, който държеше да бъде малко на заден план, поне до известно време, а докато Пеевски много директно иска да бъде на първа линия във властта. Той е с много силно беше ему... млад и той беше да отпред. Нормално. А допускате ли всъщност тези... да ги наречем слухове, които се коментират и от политически наблюдатели също, за това, че Делян Пеевски има народни представители в останалите парламентарни групи. Нали за това и казвам аз? Това ли визираш, че по отношение на ще това управлява през тези, които през тези хора? Нищо чудно. Това визирам, точно това. Добре, дайте да наредим възможностите за конфигурации. Доцент Радева, сега обикновено го правим, когато нямаме резултати дълго време и се казваме тук сега стъклената топка. Вече не е стъклена топка, имаме бобчетата на масата. Въпросът е как ще ги наредим, кой с кого? Значи, ако ППДБ проявят капка реализъм и смирение, е много възможна конфигурация с ГЕРБ и ново ППДБ. За ново начало не знам, но е възможно ново начало да останат на заден план, а да речем една конфигурация... Итана, някакъв вид подкрепа от този Радостин Василев. Тоест, там може да се... Риториката им е обаче много анти-Борисов и Пеевски. Също те много стъпват на това и в представянето доста, на формацията. Все още нямаме... Първото ограничение. Значи, величие са на ръба все още. Да, така. И там много малко гласове могат просто да ги потопят. Тогава едни 10 депутатски места, веднага ще се разпределят. При това ще се разпределят в полза на по-големите партии. Така че това е първата огромна неизвестна. Мисля, че, до края на деня ще го знаем, но те са на ръба. От тук нататък не е много ясно, чисто като индивидуален план, като индивидуална стратегия, особено представителите на тези малки формации, които днеска са тук, утре може да ги няма. Те като индивидуална стратегия дали няма така да прегрешат в полза на някоя друга партия. Единият вариант наистина е, ако ППДБ решат и около тая
формула се разиграе сценарий. Да. Другия вариант е така правителство на мълцинството, което... Което да бъде с скритата подкрепа. Скритата подкрепа, да. Да бъде скрита, да. От друга страна обаче, аз лично смятам, че това е дълбоко нечестен подход спрямо избирателите. Така е. По-добре е да се влезе в ясна коалиция, в ясна конфигурация и да се каже на избирателите, не може да ходим на 8 избори. Сега има още един вариант, който сериозно се обсъжда, да се изчака. Да се изчака малко. Американските избори. Да, американските избори, оттам да се очаква някакъв знак. Да. И не, просто тук говорим за чисто външен натиск. Да. Че да речем, определена формация ще получи по-сериозен натиск. Да, подкрепа. И това го има. И това го има. Но да, много е тъжно това, че са тия нацепени. Пак казвам, Съединението прави силата. Всички искат да са вождове, всички да искат да управляват. Аз казвам, че България няма да тръгне никога в добра посока, ако няма някакво реално обединение. И пак казвам, аз съм против многопартийността. Няма спра да го повтарям това нещо. То е изключително вредно нещо за нашата държава. Но пропорционалната система това дава и това е пък, казват, така добре, най-добре и бил представен избирател. Ще затъваме според мен по този начин. Ще се клатим в едно положение. Никаква воля няма за мажоритарна система. Никаква воля за мажоритарно, но пак никаква казвам, че нещата... Не знам дали и хората, дали народа има волята да се изправи и наистина да задължи по силов начин нещата да се променят. Ето, авторитета на кметовете също е доказателство в тази посока, че хората вярват на хора. На човека. Нали? На човека. И ме питат много хора. Само, че много политици биха били разочаровани от резултата, ако вота е мажоритарен. Това е техния за някой страх. Съм абсолютно сигурна. Аз ви благодаря. 1 ноември, деня на будителите, Иво, да. Ме помоли да споделим на нашите зрители едно хубаво събитие, което предстои във Варна. 1 ноември във Варна, Държавна опера. Чудесно. Варна. Имаме спектакъл Българи от старо време, да представим пред българите да от ново гледам. Време. Наистина е прекрасен спектакъл с изключителните колеги от Варненска опера, под режисурата Ники Априлов. Аз съм в ролята на Дядо Либен, в ролята на Хаджи Генче е Влади Карамфилов. Изключителен спектакъл във Варна, 1 ноември, 19 часа. Благодарим ти за тази покана. Мира, и теб следим с всички да ти така дейности извън образа на социолог. Музиката е докосване до Господ. Благодаря ви. Винаги е приятно да се разговаря с вас, особено този музикален фон, който дадохте на нашите зрители в началото. Трябва на нашия да направим дует. Тук казахте го вече. Ние сме го пяли на живо, но трябва да направим нова. Благодаря ви. Благодаря ми ние. Продължаваме след малко, уважаеми зрители, да си говорим с изборните експерти Румяна Дечева, Ваня Нушева и Ива Лазарова за проблемите, които възникнаха по време на изборния ден, как протече той, каква е равносметката, която те имат от своите колеги и самите те са наблюдавали. И разбира се, с прогнозите за това ще има ли България редовен кабинет или не. Ето сега, следващите дни ще има да правим конфигурация в студията, този сонзи. А какво ще стане накрая, не знам. Но надявам се да разберем много скоро, да не се бавят твърде.